Основна тема в дневния ред на външните министри от Европейския съюз в Брюксел е конфликтът в Източна Украина. Друг проблем, който те ще разискват, е обстановката в Ливия и овладяването на потока от мигранти, идващи през Средиземно море. Първите дипломати на страните членки ще обсъдят изпълнението на минските договорености на фона на засилващите се боеве в района на град Авдеевка. През последната седмица в района 27 души загубиха живота си. Бомбардировките спряха вчера, а доставката на хуманитарна помощ беше възобновена. За сега хуманитарната ситуация е добра, хората имат храна, лекарства и получават психологическа помощ. Свещениците се грижат за това. Междувременно вчера американският държавен глава Доналд Тръмп разговаря по телефона с украинския президент Петро Порошенко, като му обеща да работи с Киев и Москва за разрешаване на проблема. Размериците в Украина се засилиха през декември, когато бунтовническите райони бяха обстреляни от украинска страна.